Здравейте! Вече се посъбрахме доста хора, но очакваме още. Искам да ви направя съпричастни към нашето събитие. Ето. Здравейте! Много се радвам да ви видя. Ето тук е регистрацията на масичките. Само ви дават номерца. Ами, на вилата. Няма ли да участва? Тя не е в спортните мероприятия. И той го няма. Аз викам сега на Тони Зойчето и баш съм тук. Ами, други деца има много, да. Здравей! В събора в Прослав ние се бяхме хванали за мен. Да, аз си те спомням много добре. И мама видях преди малко, че е тук и каза, че си своите каки. Да, ето я. Много се радвам, че пак се виждаме. Харесва ли ти? Да, страхотно. Видяхте колко много велосипедисти има. Очакваме още. Има време, включете се. Ако не можете да дойдете пред администрацията на район Западен, можете да се включите към 10:30 пред фабрика Гайо или направо на Братската могила. Също така към 11:30 ще има много игри, щафети, забавления и, както казах вчера, сладолет. Заповядайте! I'm trying to live in the moment. We gotta live in the moment. Yeah. Well, we're just wasting time, fighting the inevitable. I can't do this anymore. We're just wasting time. So you better go. Здравейте на всички! Добре дошли на събитието велошествие с колело на Запад. Едно събитие организирано от район Западен и кметът на район Западен, госпожа Тони Стойчева, с подкрепата на Велокултура Пловдив, Декатлон България, Мол Пловдив, Макском, Фреш Маркет и Шоколади Гайо. Много моля да чуя вашите бурни аплодисменти! За да стартираме празника с томболи, с награди, с игри, с щафетно състезание, позволете ми с огромно удоволствие да дам думата на кметът на район Западен. Вашите ръкопляскания за госпожа Тони Стойчева. Здравейте и много благодаря на всички, които се включиха в нашето събитие с колело на Запад, с което искаме да покажем, че всъщност има много зелени сърца в Западен, а в целия град, че искаме да се придвижваме на велосипеди безопасно, че искаме да живеем в град с по-чист въздух, в който малки и големи са свободни, движат се безопасно, ходят на детска градина, училище и на работа. Това е първото събитие. Надяваме се да можем да го направим ежегодно. Благодарим на всички, които не подкрепиха. Искам да благодаря на страхотния екип на район Западен, без който това събитие не би било възможно. Дадоха душа и сърце, за да може всичко днес да бъде толкова хубаво.
Така че, моля за вашите аплодисменти за тях. Благодаря на всички вас, които ни подкрепите в тези инициативи, които правим и които ще продължим да правим. Утре ще направим поредно ново събитие, Ребазар, който ще се състои на гарнизонна Фурна. Там също ще има много приятни изненади, щандове, в които ще продаваме вещи, така че заповядайте, ще бъде също много забавно. Да се върнем на темата за велосипедите. Надяваме се след 4 години Западен да има своята истинска велоалея, която да свързва Прослав с булевард Копривщица и гребната база. И аз лично и целият ми екип ще работим упорито за това. Така че днес поставяме началото на нашата инициатива за това да искаме и да работим това да се случи. Благодаря ви още веднъж за подкрепата. Вярвам, че на всички, които сте тук, сърцата са ви зелени. Хубав празник и до скоро! Благодарим за хубавите думи. Още веднъж да кажем браво шествие с колело на Запад, едно събитие организирано от кметството на район Западен с Тони Стойчева, както и с подкрепата на Велкултура Пловдив, Декатлон България, Мол Пловдив, Максимум Фреш Маркет и Шоколади Гайо. И така, време да стартираме. Вие лично как се чувствате на колелото? Чудесно, аз обожавам да карам колело, возя дъщеря си също, тя обожава да я возя и така. Айде да чуем вашите аплодисменти, много ви моля. Примерът е важен. Така че добрият пример. Сега, на вашето внимание, стартираме с разиграването на първата част на томболата. Тук ще разиграваме около 40-45 награди, така че който и тук печели, който не е тук, Sorry seems to be the hardest one. Песен на Бун и Елтън Джон. След което ще отиваме, като свърши томболата, отиваме точно там на другата алея, където ще започне и щафетното състезание. I'm trying to live in the moment. We gotta